Въобще не съм, въобще нямам никакво съмнение, че сегашното правителство е поставено под натиск. Нямам и никакво съмнение, че част от хората в това правителство и че част от партиите в тази коалиция са готови да направят компромис. И нямам никакво съмнение. До кога ще продължаваме да гледаме, че царя е гол и да викаме браво, хубави дрехи, има новото правителство? Вижте, тези хора са готови да направят компромис. Аз нямам никакво съмнение.